Днес с Алекс разглеждахме рецепти и най-накрая решихме да съчетаем продукти, които имаме и да направим нещо здравословно и вкусно, което е подходящо за деца и за възрастни, разбира се. И искам да ви покажа продуктите, които ще използваме за направата на овесени домашни барчета с семенца и ядки и някои продукти, които ще сложим. И така, имаме овесени ядки. На първо място, можете и без глутен да си изберете органични, по ваше желание. Сушени сини плодчета, сини сливи, ядки по избор, които предварително е задължително да накиснете за няколко часа или за цяло денонощие, тъй като аз използвам алкална канген вода. Аз се справям за половин-един час и ги накисвам, за да премахна всички инхибитори, които не са окей за нашите тела и за да направим ядките живи. Ще използваме малко тропически плодчета, семена чия и тиквени семена. Ще използваме български тахан, суса милен, тъй като за чревната флора и за възстановяване на лигавиците е хубаво да слагаме сусамов тахан, да използваме всекидневно, като предпочитаме, разбира се, той да бъде суров. Нещо, което е интересно, също ще сложим един пробиотичен мед, който имаме от Мароко, с една съставка, която е типична за там и е прекрасен, подходящ за белодробната система и за нашия имунитет. И ще използваме една подправка, която е много интересна. Казва се мангосин и освен, че е добра на вкус, тя е и като подсладител. Аз я получих като подарък от групата, която бяхме на Филипините и съм много впечатлена и ще използвам и за тези барчета. Разбира се, това е по желание. И така, и вече който желае допълнително подсладител, аз съм подготвила сироп от форми, който е без добавени захари, изцяло естествен продукт, или разбира се, всеки може да ползва мед или други натурални съставки. Ще съчетаем продуктите в една купа, ще ги разстелим върху хартия за печене и една тавичка и след това ще приберем за известно време в фризера. Ще ви покажа и със снимки какво сме сътворили след това с Алекс. Прекрасна